който ни възлюби още преди създаването на света. Онзи Бог, който си е мечтаял за нас. Ние сме били в сърцето му още преди да направи първите крачки, първите стъпки за това да създаде каквото и да е било. Ние сме били в сърцето му. Затова точно когато Бог говореше за това да се създаде всички други неща, като примерно птиците и животните, той какво направи? Той проговори на земята. Когато искаше да стане вода, той говореше на земята пак. И когато вече дойде този момент да създаде човека, той не се обърна към земята, той не се обърна към морето, той не се обърна към светлината, той се обърна към себе си. Той по наша прилика, по нашия образ, по нашето подобие. С това, че ние всички приличаме на Него. Ние сме по Неговият образ и ние сме по Неговото подобие. И всеки един носи Христос вътре в себе си, нали така? Когато си пускат любимите си песнички, нали? И няма да навлизам в подробности какво друго правят. Радват се хората, имат поводи, нали? Което за тях е нормално. И носят радостта си навсякъде. Ако от тях излиза с някаква музика, весел, щастлив, такъв бода, това го предава на всички. А колко повече ние тези, които хвалим Господа, които пеем песни за Него, които слизат от небесата, колко повече ние трябва да предаваме тази позитивна енергия. И тя не е просто енергия, това е Божия дух, който трябва да принасяме. Защото в хвалението не идва само някаква позитивна енергия, в хвалението идва Божия дух. И Божия дух не е само да говориш на езици. Божия дух е третата личност от Троицата. Ти носиш третата личност от Троицата вътре в теб. И не трябва да го пазиш само за себе си това, което преживяваш по време на църква, по време на хваление. Ти трябва да го разпространяваш навън, за да може хората от света да видят Христос в теб. Когато минаваш покрай тях и носиш тази атмосфера, носиш силата на присъствието на Святия Дух, да си кажат, в този има нещо различно. И аз искам да видя тази разлика, искам да я усетя просто. Разбирате ли? Защото хората в света дават много влияние. Тези песни, които са в света, те са просто пошторени до така степен, че бъркат толкова дълбоко в сърцата на младите хора, големите, че ги карат да се побъркат, разбирате ли? А колко повече трябва да позволим това хваление, което слиза от небето, да бръкне дълбоко в сърцата ни. Защото той има силата не само да променя животи, не само да ни изпълва, когато идваме неделя, но да изкорени всяка една чистота, да изкорени всяка една негативна мисъл, да ти даде сила, да ходиш, да продължаваш в пътя, в който си поел. Защото в нашия християнски живот има моменти, в които си казваме, че просто няма път за нас вече, не виждаме път пред нас. В християнския живот идват моменти, в които настават пустинни времена, не усещаш присъствието. Но Божия Дух ти казва тази вечер, при всичко това, което преживяваш и при всичко това, което преминаваш, ще видиш славата на Господа. Дайте славата на Христос, силно може и нека се справи в единодушие, като една църква, като едно Христово тяло. И нека всички заедно се покланяме на Царя. Защото, повярвайте ми, не сте случайно тук на това място. Църквата в село Галеговец не е просто сграда, която сме получили в 2012-2013 година. Идваме тук, за да се събираме, просто за да има събрания. И когато ни питат дали сме вярващи, да си казваме, да, вярваме в Христос. Тук сме, за да имаме реална среща с Исус Христос от Назарет. Колко хора ме разбират какво говорят тази вечер, искам да знам. Колко хора разбират, че Христос не е просто религия. Христос не иска просто само да идваме да му пеем, да си пляскаме ръцете и да излизаме толкова празни, колкото сме дошли. Той иска да имаме взаимоотношения с Него. Взаимоотношения, знаете ли какво е? Нека ви го дефиницирам. Бате Дани, как си? Супер си. Ето това е. Как сте, младежи? Как сте? Бъдете смели, искам да комуникирам с вас. Как сте? Добре сте, добре. Аз за първи път ги питам, те за това по-тихо отговарят. Няма нищо. Да комуникираш с Бога, да му говориш като се да говориш с приятел. Това са взаимоотношения. Христос не е просто само горе, седейки вдясно на Отец.
и само иска да се молим, да четем, да се молим, да четем. Той иска взаимоотношения с нас. А взаимоотношенията са разговор. Когато общуваш с даден човек повече, когато прекарваш време в общение с него, какво правиш? Ти започваш да се привързваш към него, ти започваш да го обичаш, започваш да споделяш проблемите си на този човек с доверието, че той ще те изслуша, че ще ти даде съвети, че ще ти помогне, ще те успокои, дори да ти каже: братко, спокойно, Бог ще оправи нещата, ти ще се зарадвай. Защо? Защото ти имаш доверие на този човек. По същия начин и с Бог трябва да го виждаме като приятел, да му споделяме нашите проблеми. Господи, аз преминавам през пустинен период, не усещам Твоето присъствие, не виждам път пред мен. Сякаш, Господи, светът около мен, всичко е минусово. Но, Господи, аз вярвам в Тебе, аз Ти се доверявам. Господи, виждаш ситуацията, в която се намирам. Ти знаеш всичко, Ти ме познаваш по-добре от самият мен. Бог знае абсолютно всичко. Но чака Ти да му сподели сърцето си. Защото когато Ти споделиш сърцето си на Господа, Той казва: ето моментът, в който аз ще направя пробива за Теб. Вярвате ли го тази вечер? Вярвате ли го тази вечер? Малко изглежда така, че не го вярвате, но аз вярвам, че от тази вечер няма да бъдем същите в името на Исус Христос от Назарет. Защо? Защото идват съживителни времена. Амин? Амен. Идва време на съживление, което Бог ще трансформира и ще напои запустелите места. Амин? Амен. Насърчавам ви, докато се молим, общувайте с Бог, като с приятел. Споделете му как е минал деня ви, какви трудности си имали. Кажете: Господи, аз се доверявам. Нека да го кажем: Господи, аз се доверявам. Господи, аз се доверявам. Доверявам Ти се. По-смело: доверявам Ти се. Доверявам Ти се. Доверявам Ти се. Алелуя! Нека дадем слава на Христос. Нека се помолим. Църква, нека затворим очите си. Нека издигнем ръце към небето. Нека се покланяме, нека пеем на Царя тази вечер. Хайде всички тези, които сте кръстени на езици, заедно с мен. Имайте тази свобода, защото където е Господният дух, там е какво? Където е Господният дух, там е свобода. Имайте свобода. Хайде, вие се давайте. Говорете с Бог, общувайте с Бог, говорете на езици. Господи, идвам пред Тебе в името на Твоето Син Исус Христос от Назарет тази вечер, Господи. И Ти виждаш, Господи, Твоята църква, как е застанала пред Тебе, Татко мой, и се моли и общува с Тебе, Татко мой. И аз вярвам, Господи, че Твоята ръка не се е скъсила и Твоето ухо не е заглушало, Татко мой, да чуе викът на църквата в село Калековец. И аз вярвам, Господи, че Ти ще напоиш запустелите места. И аз вярвам, Господи, Татко мой, че тази вечер идват съживителни времена, Господи, които ще съживят духът ни, душата ни и, Татко мой, мислите ни, животът ни, Татко мой. И църквата в село Калековец няма да бъде никога същата, няма да бъде никога същата, няма да бъде никога същата, защото Богът на боговете, Царят на царете, взима място и пълен контрол над всичко, което ще се случва тук нататък. Татко мой, ние ще Ти покланяме, ние ще Ти пеем. Се моля, вземи централното си място тук между нас, в нашето събрание, Господи. Аз Те моля, избъвай всяко едно сърце, Татко мой, с Твоето дух, с Твоето присъствие, Господи. И Те моля, Господи, всеки един, Татко мой, който е тук на това място, Господи, да има реална среща с Тебе, Господи, да Те срещне лице в лице, сърце в сърце, душа в душа, Татко мой. Защото, Господи, когато Те срещаме истински, когато Те срещаме, Господи, лице в лице, когато Те срещаме сърце в сърце, Господи, ние не можем да останем същите, Татко мой, защото Твоят дух е толкова силен, че, Господи, само ако позволим малко да заболи, Господи, животът ни ще бъде променен и трансформиран за винаги. Господи, аз Те моля, благослови хвалението, благослови солото си, благослови на сърцата ни, благослови сърцата ни за Твоето соло, Татко мой. И се моля Твоят ред, Твоята дисциплина,
своят мир, Господи, да вземат пълно централното си място помежду нас, в сърцата ни, в събранието ни, Татко мой. Научи ни, Татко мой, да се доверяваме. Научи ни, Господи, да се покоряваме. Научи ни, Татко мой, да се покланяме с дух и истина. Научи ни, Татко мой, да бъдем добри слушатели, Татко мой, защото вярата идва от слушане на Твоето Слово, Татко мой. А ние се нуждаем, Господи, да вярваме повече в Тебе, Татко мой. Защото, Господи, като малцинство, ние, Господи, имаме трудност в това да вярваме, Татко мой. Но те моля, Татко мой, Ти да промениш това нещо напълно, Господи. Моля Те, вземи пълен контрол посред нас. Даваме Ти почти, чест и слава. Издигаме ръце към Те, обичаме Те, Татко наш. Даваме Ти почти, чест и слава. Издигаме ръце. Издигнете гласовете си с цялото си сърце, бей, велик си Ти. Велик си Ти, няма никой като Те. Можете и още вярно похайде с цялото си сърце. Кажите, няма и никой като Него. Всички е велик. Чудеса извършваш Ти, няма никой като Те. Няма никой като Те. Велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Те. Няма никой като Те. Велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Те. Няма никой като Те. Хайде заедно! Даваме Ти Божи, чест и слава. Издигаме ръце към Те, обичаме Те, Татко наш. Даваме Ти Божи, чест и слава. Издигаме ръце към Те, обичаме Те, Татко наш. Велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Те. Няма никой като Те. Велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Те. Няма никой като Те. Хайде заедно, велико си наш, велико си наш, чудеса извършил сам. Няма никой като Те. Няма никой като Те. Велико си наш, чудеса извършил сам. Няма никой като Те. Няма никой като Те.
Тази вечер, Господи, идваме до това място, Татко мой. Събрани като Твой народ, Господи, в единодушие да поднесем нашата жертва на хваление на Тебе, Татко мой. Тя е благодарствена жертва, Господи, за това, че всеки ден Ти ни събуждаш, за това, че всеки ден Ти отваряш очите ни, Господи, за това, че всеки ден, Татко мой, Ти вдъхваш живот в нас, Господи. И ние от благодарност, Господи, пеем за Тебе тази вечер, Господи. Татко мой, помогни ни, Господи, да премахнем всичко това, което пречи, да поднесем жертвата си на хваление на Тебе, Господи. Помогни ни да премахнем всичко, което пречи, да се докоснеш по-близко, по-дълбоко до сърцата ни, Татко мой. Изпълни стахано сърце тази вечер, Господи. Изпълни, Татко мой, чрез духът, Татко мой. Ние искаме да ти тази вечер, Господи. Искаме водителството на Твоя святост, Татко мой. Искаме Твоето да промяна в сърцата на тази вечер, Господи. Да промени, Господи, съдби тази вечер. Искаме, когато излезем от това място, Татко мой, и ние излезем първо на вас. Ти правиш път там, където няма път, Татко мой. Църква, айде да пеем тази песен заедно. Ти правиш път, където нямаш път. Заедно с вяра да кажем тези думи. Защото има сила в това, което пееш тази вечер. Има сила в това, което пророкуваш чрез песен тази вечер. Айде да се спеем, църква. Ти правиш път там, където няма път. Ти правиш път там, където няма път. Ти си моя Бог, ти си моя цар. Ти правиш път там, където няма път. Ти правиш път там, където няма път. Ти си моя Бог, ти си моя цар.
Казваш, татко мой, че ти обичаш. Ти си обещал, че ти ще си с нас до свършите на този свят. А ти си Бог реален, ти си Бог, който спазва всяко едно свое обещание, татко мой. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме намери. Господи, благодаря, че ти ме намери, татко мой. Когато бях сам, ти ме намери. Слава на Тебе, Исусе. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, Господ на всеки един. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза,
часове и дъжди. И независимо през какво преминаваме, Ти си с нас. Ти бдиш над нас, Ти се молиш за нас. Ти си вътре в нас, Ти си заедно с нас. Ти си наш баща, приятел. Ти си верен. И ние даваме цялата слава на Тебе. Ти си неповторим в живота. Ние Те благославяме, ние отдаваме цялата слава. Признаваме Тебе от всичките си пътища и Ти благодарим за милостта и любовта, която показваш в живота ни. Независимо през какво преминаваме и как се чувстваме, Ти си верен Бог. Това си Ти. Шикара манга, сора манга, лай. Рака саманга, благославяме Те. Издигаме Те, величаем Те. Ти си нашата крепост. Ти си нашата крепост. Ти си нашата камера. Благословено да бъде името Ти. Благословено да бъде името Ти. Благословено да бъде името Ти. Цялата слава принадлежи на Тебе. О, шикара саламанда, сора манда, рака саламанда, достоен си. Ти си чудотворец. Ти си чудотворец. Алелуя, хайде църкво. Ти си тук, действаш между нас. Аз хваля Те, И хвалим Тебе и сигаме Тебе, аз хваля Те. защото Ти се слушаваш. Ти си тук, Ти си тук между Ти нас. се даваш, Ти се даваш. Предаваме болестите си. Това си искал Твоите ръце. Аз хваля Те. Ти си тук, кажи го, движиш се сред нас. Аз хваля Те, аз хваля Те. Ти си тук, Ти се даваш, Ти се даваш. Аз хваля Те, аз хваля Те. Чудотворец, Ти направи, верен Бог, светлината ми даде. Твой Бог, такова си Ти. Чудотворец, Ти направи, верен Бог, светлината ми даде. Твой Бог, такова си Ти. Айде, святай чудотворец! Чудотворец, Ти направи, верен Бог, светлината ми даде. Твой Бог, такова си Ти. Караманда, сораманда. Това си Ти, Ти не се променяш. Защото Ти си верен. Ти си верен и не излизаш извън себе си. Ти си любов. И ще останеш любов. Шикара саламанда, бе. И за нас е чест и привилегия да хвалим Тебе, да издигаме Тебе, заради Твоята верност, която Ти показваш в живота ни, независимо дали ние сме верни. Ти стоиш, си верен. Благославяме Ти, издигаме Те, величаем Те. Достоен си, достоен е агнето. Алелуя. Шикара саламанда, бе. Айде всички църква, заедно от сърце. Айде да кажем, дори когато не виждам, заедно. Дори когато не виждам, работиш. Дори когато не чувствам, работиш. Никога не спираш. Никога не спираш. Дори когато не виждам, работиш. Дори когато не чувствам, работиш. Никога не спираш. Никога не спираш.
благословено да бъде името Ти. Ние Ти благодарим, че Ти си верен Бог, че Ти не се промянваш, хората се промянват, сезоните се промянват, правителствата се промянват, но Ти стоиш същия вчера, днес и завинаги. И ние Те благославяме за това. И ние Те издигаме, почитаме и Те благодарим. Шикара мандас. Бароси нам дева. Бароси нам дева. Бароси нам дева. Алелуя, шикара сараманда. Айде се понасили, се влезем в Неговото присъствие. Ще издигам завинаги, ще Те хваля, Йешуа, ще Те издигам завинаги, ще Те хваля, Йешуа, ще Те издигам завинаги, ще Те хваля, Йешуа, ще Те издигам завинаги. Ти си моя Бог, Ти си моя Бог, Ти си моя цар. Тебе се покланям аз, Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз, Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз, Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз, аз ще хваля Твоето име. Твоето име, аз ще хваля Твоето име, Йешуа Хамашия, Бог от Юда. Аз ще хваля Твоето име, ще издигна Твоето име, аз ще хваля Твоето име, Йешуа Хамашия, Бог от Юда. Ще Те хваля, Йешуа, ще Те издигам завинаги, ще Те хваля, Йешуа, ще Те издигам завинаги, ще Те хваля, Йешуа, ще Те издигам завинаги, ще Те хваля, Йешуа, ще Те издигам завинаги. Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз, Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз, Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз, Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз. Аз ще хваля Твоето име, ще издигам Твоето име, аз ще хваля Твоето име, Йешуа Хамашия, Бог от Юда. Аз ще хваля Твоето име, ще издигам Твоето име, аз ще хваля Твоето име, Йешуа Хамашия, Бог от Юда. Аз ще хваля Твоето име, ще издигам Твоето име, аз ще хваля Твоето име, Йешуа Хамашия, Бог от Юда. Аз ще хваля Твоето име, ще издигам Твоето име, аз ще хваля Твоето име, Йешуа Хамашия, Бог от Юда. Ние ще хвалим Твоето име, Господи Боже. Ние ще хвалим Твоето име, Господи Боже мой.
Amen. Той иска да ти промени тази вечер. Amen. Господи, аз те моля ти да ме водиш чрез добрите пътища. Не искам нищо човешко. Издигам всяка една нужда, Господи, при Тях. Аз те моля, Господи, ти дадеш отговори по вера, Господи. Amen. Аз те моля, Господи, за семействата ни, Господи. Amen. Да имаме здрави семейства, Господи Боже мой. Аз те моля, Господи Боже мой, ти да вземеш пълен контрол святи Боже мой. Благослови браковите ни, Господи Боже мой. Това дявола, което се опитва да открадне в името на Исус Христос от Назарет, той няма власт от нас. Той няма власт от нас. В името на Исус Христос от Назарет, заповядвам да отпустим семействата. В името на Исус Христос от Назарет, да отпустим децата ни. В името на Исус Христос от Назарет, дяволе, махни си мърсите ръце от Назарет. Махни си мърсите ръце от Назарет. Amen. Ти нямаш власт над Назарет. Всяко едно родство да допусне точно сега, в които братята и сестрите в името на Исус Христос, всяко едно родство, точно сега, в името на Исус Христос от Назарет, да дойде свобода, свобода в името на Исус. Искаме огъня на святите, огъня на святите, да изпи всяко едно нечестие, всяко едно безвредие, това тяло, което отказва от нас, бъде ни го Господи в святите. Tu
Ти любов коронаш ти. Todo caso deixou de louvor e todo neste do cinema barode do cinema barode ai barode do cinema barode Saramanda soramando Rakara saramanda so Tu si na naibaro Como amare problemenda Amare nas marimasta Tu si na naibaro Tu estás assim que terá bastante Amaro život si terá bastante E amen na trachasa O casa amen terá bastante Tu Cristo também é dela Доверина саме туте, јавина саме туте, ке живот ја амаре во генде, ке пробири амаре во генде. Шикара манда со раманда ле, ракара сараманда со шикара манда ле. Tu si na povaro, tu si na naivaro, tu si na naivaro. Amen, polina sa tutera, tu sigina sa tutera, tu si na dostojno, šikara manda so ramanda le. Rakara saramanda so. Hajde crkvo. Zusina barode, barode, barode. Zusina barode, barode, ej barode. Zusina barode, barode, barode. Zusina barode, barode. Алелуя, пуска највајде. Алелуя, заповядайте да седнете. Слава на Христос. Има наистина велик Бог в живота ви. Не трябва да се плашиш, не трябва да се тревожиш, защото Той се грижи за тебе. Той е голям, Той е велик. Независимо ти как се чувстваш, независимо дали го чувстваш или не, Той се грижи за теб, защото Той е верен Бог. Но Той иска да го чувстваш, да влезеш в Неговото присъствие. Той е платил тази цена, за да имаме тази близост. И аз се насърчавам да даваш мислите си, фокусът си към Него. Предизвиквам те през идната седмица, през дните, които ще живеем тук на тази земя, да се фокусираме към Христос, защото към това, който най-много мислим, и в това се обръщаме, в това се превръщаме. Ако мислиш си постоянно за твоите проблеми, ще блокираш, ще изгубиш радостта си, благословението си, смисъл в живота. Ти ще продължаваш да живееш. Не, че ще умрем, ако мислим някакви други неща. Ще живеем, но няма да бъде истински пълноценен живот. Ще изгубим радостта си, мирът си, няма да бъдем адекватни, няма да бъдем в час, ако мислим само върху негативни неща. Ние решаваме какво ще мислим, ние решаваме върху какво ще се фокусираме. И аз ви насърчавам, внимавайте какво мислите. Мислете и размишлявайте върху Божието Слово.
Не дейте да хващате в умовете си негативни неща, защото това ще блокира живота ви. Няма значение какво мислите. Ако мислите извън Божието Слово, това ще блокира живота ви. Може в кавички да изглежда нещо добро, което мислите, но ако постоянно мислите върху това нещо, това ще блокира живота, ще изгубите радостта си, защото радостта ни в Господа е. Не е в материалните неща, не е в работата ни, не е в бизнесът ни, не е някъде другаде. Ако постоянно мислим върху тези неща, ние ще губим радостта и мирът си, себеконтролът си. Повярвайте, аз съм го опитал това нещо. Когато давам фокусът си, вниманието си към други неща, това започва да ми пречи. Губя радостта си. Не се затворяйте в себе си, в умовете си. Общувайте, пейте, алелуя, говорете на Бог, мислете позитивни неща. Словото е този, което дава живот. Ще дава живот в клетките ви, в умът ви. Само Словото на Бог. И мислите от сорта на любовта дават живот. Истинския живот. Вижте, ако мислим други неща, ние пак ще продължаваме да живеем, но не точно това, което Бог има за нас. Не, че не трябва да падаме в крайности, да мислим, нали, само за тези неща. Не, трябва да мислим за други неща. Нали, за бъдеще, за развитие, за други неща. Но не трябва да падаме в крайностите, защото там, където и съкровището ти, там ще бъде сърце. Там ще бъде животът ти. Добре, преди да преминем към Божието Слово, иска ли някой да благодари на Господа? Даваме тази възможност, да може да благодари на Бог. Иска ли някой да благодари на Бог? Хайде, църкво! Аз искам да благодаря Става Христос, сестра. Бог. Благодаря на Бога, че Бог ми открива работа, че ми пази децата. Благодаря за всичко на Бог. Искам да се помолите за моята дъщеря. Тя е бременна на 6 месеца. Има съвъртовъртеж и сърцеви. Да се помолим за нея. Добре. Татко, издигаме дъщерята на нашата сестра и те молим за Твоята намеса, Господи. Относно световъртежа и сърцебиенето, молим за Твоята намеса, Господи. Благославяме бебето в отробата и, Господи. Моля те, помогни, когато ще дойде времето, часът за раждане, нека всичко да мине по нормалният начин. Ние оставаме всичко в Твоите ръце и те молим Ти да взимаш пълен контрол. С кръвта на Исус я покриваме, Господи. Благодарим Ти за всичко в името на Исус. Амен. Искам някой друг. Заповядай, сестра. Слава на Бога. Аз искам да благодаря на Бог за събранието, което се приведе в Бож. Значи, благодаря на Бог, че когато всичко това се случи там, имаше много промяна, имаше голямо съжаление и не само в събранието, но и вътре и за себе си го казвам. Това движение на духа ме зареди, насърчи. Благодаря на Бога, че наистина Той никога не се отказва от нас. Каквото и да преминаваме, аз ви насърчавам, мили брати и сестри, не се отчайвайте, Бог е до нас и винаги ще бъде до нас. Бог да благослови наистина да стоим в помазанието на духа. Призива беше на брата, нали, там да стоим в молитва и това е единия най-голям ключ за нас. Молитвата, когато наистина стоим в молитва, ние ставаме победители в името на Исус. И когато ние се умяваме, нали, да успокояваме плътта и да вземем контрол на мислите и да бъдем винаги в общение с ходата и отясно на Отец, ние тогава вече създаваме духовната връзка, духовния контакт и без значение, че ние сме плът, където и да ходим, през каквото и да минаваме, Исус винаги е с нас и ние ставаме под Неговото крило защитени. И нека винаги да задържим това, което го приемаме. Нали? Да се молим да го задържим, защото може това, което приемаме, нали,
много бързо и да го загубим, ако не сме мъдри да знаем как стоим пред Бога. И затова искам да ви насърча да ви души пред Бога, стойте в молитва в присъствието на Бога. Без Божието присъствие и помазание не сме много нищо. Една вестна плячка не са това. Бог да ни пази от всяка секунда, от всяка лъжа да ни приема. Амин, сестра, бъди благословена. Истина така е. Молитвата е ключовата. Заповядай, сестра. Аз искам да благодаря на нашия Бог, защото дълги години страдах от мигрена. И то беше странно. Но постоянно се молих с тази молитва. Когато Бог проклина смуховицата и тя изсъхна, аз се молих с тази молитва Бог да изкорени, да премахне тази болка, да изсъхне коренът и да не даде плод до века. И аз отдам цялата слава на нашия жив Бог, че аз съм изцелена. Алелуя, слава на Христос. Алелуя. Искам някой да благодари на Бога. И все по-често сестрите го правят. Къде са братите? По-странично. Да, предимство те са кавалери. Добре, нека да се помолим за Слово. Татко, благословено да бъде името Ти. Сега те моля благослови Словото Ти, говори чрез мен. Нека бъде съд в Твоята ръка. И нека това семе да падне добра почва и да дава плод в живота ни. В името на Исус. Халелуя. Амин. Чита от Евреи 11 глава 24 стих. С вяра Моисей, като стана на възраст, се отказа да се нарича син на фараоновата дъщеря. И предпочете да страда с Божиите люди, а не да се наслаждава за кратко време на греха. Като разсъди, че укорът за Христа е по-голям богатство от египетските съкровища, защото гледаше на бъдещата награда. Алелуя! Погледнете само какво направи Моисей. Той остави славата, остави богатството и предпочете да страда с Божиите хора, вместо да се наслаждава за кратко време за богатството, за славата и за всички други неща. По човешка гледна точка този човек не е мъдър. Не е добре с главата си. Да остави богатството, да остави славата си. Все пак син на фараоновата дъщеря. Да остави всичко това. Да предпочете да страда с Божиите думи. Вместо да се наслаждава в тези суетни неща. Човешка гледна точка, това не е мъдрост, но Божията гледна точка, това е мъдрост. Защото той осъзна и разбра, че всичко това е временно, суетно. Един ден всичко това ще свърши. И какво ще стане с него в вечността? Той мислеше и гледаше към вечността, към вечните неща. Не към суетните и временните неща. И затова той остави всичко това. И реши да търси горното. Не земното, не временното, не суетното, не човешкото, не плътското, а горното, небесното, вечното, което стои за винаги. Реши да страда, защото знаеше, че страданието му ще бъде кратко. Вместо да се наслаждава в греха, вместо да се наслаждава в богатството си, той реши да страда. И ако той живееше само за този свят, за себе си, за плътта, той нямаше да бъде съд в ръката на Бог. Бог нямаше да работи в живота му, нямаше да го употреби. И по този начин той нямаше да бъде и за благословение за човечеството. Ако той
беше решил да живее за себе си, да живее за богатството му, за този свят, за плътта. Той нямаше да бъде съд в ръката на Бог. Той нямаше да може да влезне в призива си, в това, за който е роден. Той нямаше да може. Но той е решил да остави всички тези неща и затова Бог го е употребил. Стана съд в ръката на Бог. И аз вярвам, че най-благословени хора в Христовото тяло са хора, които живеят с вечната перспектива, вечната гледна точка, търсят вечното, търсят горното, не само земното. Аз вярвам, че тези хора са най-благословени. Защото Бог започва да работи в живота им, защото Бог започва да употребява живота им. На хора, които се съобразяват с вечността. Хора, които не търсят само богатството на този свят, насладата тук на този свят, а се съобразяват с вечността. А мислят за горното, търсят горните неща. Там, където крадец не може да разкопава, да открадне. Те търсят горните неща. И те са най-голямото благословение в Христовото тяло, защото Бог започва да работи в живота. Бог нищо няма да направи в твоя живот, ако твоят фокус, ако твоето желание, копнеш е само за този свят. Ако ти не мислиш за Господа, ако ти не мислиш за горните неща, за това, за което Бог има за тебе, ти не може да бъдеш за благословен. Бог няма да работи в твоя живот, защото ти не му позволяваш. Ти мислиш за този свят само, за сегашният, за себе си, за твоето семейство. Ти да бъдеш добре. Знаеш, ти не си роден само, за да можеш ти да бъдеш добре, твоето семейство да бъде добре. Ти си роден, за да може да бъдеш благословен за някой. Да бъдеш благословен в Христовото тяло. Да бъдеш съд от Неговата ръка и Бог чрез тебе да говори, да спасява. Да говори Словото си чрез тебе, да бъде съд. Ти си Неговото тяло тук на тази земя. А Той е главата. Ти си Неговото тяло. И ако ти мислиш само за сегашният живот, не мислиш за бъдещето, за вечността, че един ден ще заставаш пред Бог. Не мислиш къде ще прекарваш вечността си. Не взимаш решения в живота си спрямо вечността. Бог няма да работи в този живот. Няма да може да бъде съд в Неговата ръка. Защото ти живееш егоистичен живот. Мислиш само за себе си. А Бог не е егоист. Той помисли за всички нас и за това Той даде Синът си. Християнството е жертва. Християнството е жертва да дадеш от себе си. Християнството не е само да получаваш, а да даваш. По-скоро е да даваш. Взимаш, за да даваш. И знаете ли кои хора дават? Тези, които мислят за горните неща. Тези, които не се съобразяват само с този живот. Съобразяват се с това, че един ден ще застават пред Бог и ще дават отчет пред Бог. И Моисей това направи. Вместо да се наслаждава богатството. Вау! Богатство, слава! Кой знае колко много жени щяха да го искат. Но той отказа всичко това. Защото гледаше на горните неща, на вечните неща. Не се съобразява с суетните неща, временните, кратките неща,
който свършва. И затова Бог го е благословил. Стана съд в ръката на Бог. И чрез него той избави народът си от Египет. И аз вярвам, че ако ти се съобразяваш с Бог, ако ти се съобразяваш с Словото Му, с вечността, ти ще бъде съд в ръката на Бог, чрез който Бог чрез тебе ще освобождава народа си от робство, от греха. Когато ти започваш да мислиш за горните неща, ти ще бъде съд в ръката на Господа. Халелуя! И това е велико, уникално да става благословение за някой човек. Халелуя! Йордане, помниш ли, дето отидохме там, косихме тревата, нещата? Имаме плод. Имаме плод. Тези братя не се покаяха. Халелуя! Тези братя се покаяха. Моите приятели. Как направи всичко това Бог? Защото Бог видя, че правим неща не за себе си. Страдаме пейки не за себе си. Хората седат, ние се радваме. Ти ставаш за благословение. И там приятелите ми започнаха да правят всичко това. И Бог ги докосна. И ги спаси. Алелуя. Те са в църквата и аз се радвам. И то не е един, двама, няколко, 5 души. Това е велико. Ставаш за благословение. Ти си роден за това. Това ще стане, когато не мислиш само за себе си. Мисли за горните неща, мисли за вечността и започва да става съд в ръката на Бог и Бог започва чрез тебе да избавя народът си от робство. Халелуя! И вчера бях за кратко време до тях и един приятел предложи бира за този, който се е покаял, аз вече спряха. Халелуя! Знаете ли, този човек е избавен от робство. И това е велико. За това сме призвани. Добре? Да, насвършваме. За това сме призвани. Алелуя! Така бяха и апостолите. Те за това се отрекоха от себе си и живееха за Господа. И те преобърнаха света с главата на това. Когато ти не мислиш само за себе си, когато мислиш за вечните неща, ти ставаш съд в ръката на Бог. Така бяха апостолите. И тези апостоли, ученици на Христос, преобърнаха света с главата на това. Те не се страхуваха от нищо, от смъртта не се страхуваха. Защото те вече знаят, ако умрат, къде отиват. И всички умряха с ужасна смърт. Петър беше разпнат в кръста с главата надолу. Андрей е разпнат. Матей убит с меч. Яков разпнат. Филип разпнат. Яков, брата на Исуса, с камъни беше убит. Яков заведе убит от меч. Все с ужасни смърт. Само един ученик умрял старост. Това е Йоан. Почина от естествена смърт. Всички останали бяха бедни. И те изобщо не се страхуваха за живота си. Защо? Защото те гледаха
към вечните неща, към горното, към наградата от Господа. И всичко те това претърпяха с вяра. Вижте само мисленето на Павел, Филипяни 3 глава 15 стих. Братя, аз не считам, че съм уловил, но едно правя, като забравям задното и се простирам към предното. Спускам се към прицелната точка за наградата на горното от Бога призвание в Исуса Христа. Той се пускаше за наградата от горното призвание в Исуса Христа. Той гледаше това, че един ден ще застава пред Бог. И забравяше всичко това самото, което прави за Бог. Забравя го, иска повече и повече, стреми се към предното. Ако до вчера си направил нещо за Бог, окей, супер. Ако го направи с сърцето си, с вяра, то ще остане. Ще остане. Всяко нещо, което ние правим с вяра, с любов, без да търсим своето, то стои. Един ден ще имаме награда за това. Но ако вчера си го направи, забрави сега, погледни, днес, утре какво ще направиш. Не се води от това, аз направих много неща на времето, сега по-младите да направят, сега тяхното време. Остави. Това е минало. Ако си го направил с вяра в Господа, с любов, без да търси своето, ще остане. Погледни сега, утре, какво ще направиш? Стреми се към горното. Фокусът ти, погледът ти да бъде към горното. Към наградата, която ти предстои. Към това, че един ден ще заставаш пред Бог. Не се съобразявай с нищо друго. И аз вярвам, че когато ти гледаш на горното, гледаш на вечността, каквото и да стане, ти ще прощаваш, ще благославиш и няма да търсиш своите. Защо? Защото знаеш къде отиваш. Знаеш какво целиш. Знаеш какво искаш да постигаш. Знаеш какво искаш да направиш. И няма да позволиш на дявола да ти попречи по пъти. Защото ти знаеш пъти. Ти знаеш какво искаш. Ти знаеш от живота какво искаш да направиш. Ти знаеш как да живееш. Ти не се съобразяваш с този живот. Знаеш, че живота като сън ще премине. Съобразяваш се с вечността. Павел мислеше, вярваше, движи се по този начин. Взимаше решения по този начин. Носеше кръста си всеки ден. Затова в Галатяни 2.20 казва: съраспах се с Христа и сега вече не аз живея, но Христос живее в мене, а животът, който сега живея в тялото, живея го с вяра, която е в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си за мен. Съраспнах се с Христа и сега вече не аз живея, но Христос живее в мен. Халелуя. Той осъзна, разбра, той умря за себе си. Той разбра, че животът ни е в Господ. Той е скрит там. Това е смисъл на живота. И спря да живее за себе си егоистичен живот. Аз да съм добре, аз да съм добре. Хората в света по този начин живеят. Няма значение кой през какво преминава. Ако те са добре, всичко окей за тях. Ама брата, ама сестрата, ама твой син, твоята дъщеря преминават от трудност. Ти си добре, о, супер е, значи животът е окей. Не. Той не живееше за себе си. Най-нещастните хора са тези, които са егоисти. Тези, които живеят само за себе си. До тях няма истински хора. Защото те не сеят, за да може да жена. И Павел осъзна, разбра всичко това. И той
спря да живее за себе си, живееше за Христос. Халилуя! Това е смисъл на живота. В това се крие най-голямото благословение, когато спираш да живееш за себе си, да мислиш за себе си. Но това не може да стане по-човешки, докато ти не мислиш за горните неща. Докато ти не осъзнаваш, докато не ти става откровение, че един ден ще застанеш пред Бог. Вижте, всички това ние го знаем. Но едно е да знаеш, друго е да ти стане откровение. Когато е откровение в твоя живот, ти започваш да го живееш. Когато не е откровение, когато ти наистина не го осъзнаваш, просто само ще го знаеш. И няма да има сила всичко това, няма да има плод в твоя живот, докато не е откровение, докато наистина умира за себе си. Ако ние не умрем за себе си, няма как да живеем нов живот. Не може да възкръснеш, докато не умреш. Когато ти умреш за себе си, живееш за Господа, живееш за вечността, тогава ще бъде съд в Божията ръка. Халилуя! И Бог ще започва да те благославя, за да може да бъде съблагословение в Христовото тяло. Нека да погледнем Петър. В Евангелието на Йоан 6, 68 стих казва: Симон Петър му отговори: Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи на вечен живот. И ние вярваме и знаем, че Ти си Христос, Син на живия Бог, Святия Божий. Алелуя! Те вярваха в Христос. И каза: къде да отидем? Пред Тебе има думи на вечен живот. Вижте, те търсиха вечността. Те го осъзнаха, те го разбраха. И за мен това е мъдрост. Хората, които търсят вечността, хората, които се съобразяват с вечността, че един ден ще застават пред Бог, хората, които взимат решения в живота си спрямо всичко това, хората, които гледат в живота си чрез вечната перспектива, гледна точка, за мен тези хора са мъдри хора. Така направи Моисей. За мен той е мъдър човек. Халелуя! Временното сравнение с вечността е нищо. Но напълно нищо. Римляни 8:18. Понеже смятам, че сегашните временни страдания не заслужават да се сравняват с славата, която има да се открие към нас. Защото създанието с усърдно очакване ожида откриването ни като Божии синове. Понеже смятам, че сегашните временни страдания не заслужават да се сравняват с славата, която Бог има за нас. Всичко това е време, през което преминава. Не губи кураж, не губи вяра. Бог има за тебе уникални неща. През това, което ти преминаваш, е кратко, временно. И няма значение какъв е твоя проблем. Той е временно. Той е временно. Алелуя. Затова аз ви насърчавам да останете в Господа, да останете в вяра, да се движите от вечността и да не се страхувате, да не се плашите, да не губите вярата си от това, което преминавате от този живот. Защото ние хората ще преминаваме през различни трудности. Но те са кратки. Халелуя! Идва победа в живота. Дори тук.
да нямаме победа. Един ден във вечността ще имаме. Сравнение временното с вечността е нищо. Ще премине, ще свърши. Нека да погледнем към вечното, то няма край. Завинаги. Вечното е след времето. Времето е 70-80 години, къде има силите, Одисея, ако ще 120 години. Един ден всичко това ще свърши. И сравнение с вечността тези години са нищо. Преди нас колко много хора са живяли. И живота им свърши. Ние изгубихме толкова близки роднини. Един ден и ние ще умрем. Това е неизбежно. Но точно тогава започва вечността. Точно тогава започва истината. Много хора не мислят по този начин. Не мислят за вечността. Не взимат решение съобразно вечността. Те живеят ден за ден. Много хора. И за съжаление много хора от християните, макар че чуват за Бог, но все още няма това откровение. Все още се заплитат в суетните неща, влизат в капаните на дявола. Затова аз ви насърчавам. Останете в Господа. Движете се от вечността, защото тези години, като сън ще преминат. Библията говори и казва, че сме като една пара. Днес има, утре не няма. Аз лично съм питал няколко стари хора и питах какво си разбрал от този живот. И те казват, нищо. Поне някой, поне един човек да ми каже, я разбрах много неща. Казват, нищо. Нали така, бабо? Нищо. А това, че Бог има за нас вечен живот. Нещо по-добро. По-велико. Халелуя. И след като е нищо, защо живеем все едно ще живеем вечно на тази земя. Вижте, това е на заблуда. Но това не трябва да работи в нашия живот. В хората, които вярват в Господа. Не трябва да работи. Защото хората в света за една педя место ще се убият. Но при нас това не трябва да работи. Аз в евангелизацията го казах и попитах хората дали са видяли някой мъртвец, да има някакъв камион натоварен с материални вещи, които мъртвец да си ги взима и да си ги прибере. Няма такова нещо. Всичко става. Затова след като всичко ще остане, аз ви насърчавам, погледнете към вечността. Тогава ще имате добри дела. Ще имате добри дела, защото няма да живеете за себе си. И ще имате награда от Господа. Защото няма да търсите своите. Пак казвам, аз вярвам, че най-благословените хора са тези, които се съобразяват с вечността. Мислят за вечните неща. Мислят за това, че ще застават пред Господа. Вярвам, тези хора са най-голямото благословение в Христовото тяло. И тези хора са хора, които не правят проблеми.
Защото те осъзнават, разбират, че няма смисъл да се караме. Че това е капана на дявола. Защо? Защото те имат по-голям поглед вече. Бог отваря очите им, осъзнават повече неща, разбират повече неща. Тогава наистина ние няма да нараняваме. Защото християни нараняват се, спъват се, говорят един срещу друг, без да си дават сметка, че духът в нас е вечен, че ние трябва всички заедно да прекарваме вечността си в Господа. Защо се случва всичко това в Христовото тяло? Защото те нямат откровение. Не се движат от това нещо. Живеят от това, което виждат сега. Действат както се чувстват. От емоциите си. И правят проблеми. Разцепвания. Нараняват се един на друг. Не се смиряват. Гордеят се. Всичко това. Защото са късогледи. Не се движат от вечността. Не хващат нещата по-дълбоко. Не осъзнават и не разбират. И много лесно дяволът ги заблуждава. Затова аз ви насърчавам. Погледнете към горните неща. Търсете вечното. Това ще промени мисленето ви. Това ще ви благослови. И ако някой ви нарани, вие няма да отмъщавате. Защото разбирате, знаете къде отивате. Всеки един ден, час, минута, секунда, ние приближаваме към съдилището. Ние приближаваме към Господа. И всеки ще получава според това, което е направил в тялото Христа. Добро и зло. Погледнете към Господа. Вярвам, че ще бъдете много благословени. Халилуя. И това нещо ще ви помогне. Ще ви освободи от робство. Много хора се заблуждават, като живеят само за този свят. Вижте, в Лука 12-18 казва и рече, ето какво ще направя. Ще съборя житниците си и ще построя погреби и там ще събера всичките си жита и благодат си. И ще река на душата си, душо, имаш много блага натрупани за много години. Успокой се, яж, пи и весели се. А Бог му рече, глупецо, тая нощ ще ти изискам душата, а това, което си приготвил, чие ще бъде. Така става с този, който събира имот за себе си и не богатее в Бога. Аз ви насърчавам да погледнете към Христос и да богатеете в Бога. Временните неща, богатството, парите, те са нужни. Но те не са всичко. Те са нужни, за да може да живеем, да оцелеем. И Бог иска да ни благослови с всичко това. Но не животът ти, фокусът ти, силите ти, всичко да бъде там. Защото не знаеш утре какво ще стане с теб. Бог ще те благослови абсолютно с всяко едно нещо. Бог е приготвил за тебе всичко. Духовно и материално благословение. Но Бог иска сърцето ти да бъде в Господа. На първо място Той да бъде. Погледът ти да бъде там. За да може Той да води живота ти, Той да те благослови. И
И аз ви насърчавам, погледнете към горните неща. Защото начинът, по който живеем, ще определя къде ще прекарваме вечността си. Начинът, по който обхождаме един към друг, определя вечността ни. Това, което правим един за друг, ние го правим за Христос. Ти си Христос за мен. Не може да кажем, Господи, аз съм готов да направя всичко за Тебе. Но става ли въпрос да направим нещо за брата и за сестрата, да не го правим? Не, това е заблуда. Когато ние го правим един за друг, по този начин го правим за Бога. Болен бях, посетихме, гладен бях, нахранихме. Когато сме те видяли, го направих, когато правите тези неща, за един от най-малките, няма значение за кой, вие на мен го правите. Затова аз ви насърчавам. Правете доброти за друг, ние за Господа го правим. Тези неща ще ги направят хора, които мислят спрямо вечността. Движат се спрямо вечността. Взимат решение спрямо вечността. Осъзнават, разбират, че те са гости тук на тази земя. Просто преминават. Тези хора ще вършат добро. Вижте, много важно е начинът, по който мисля. От начало ми го казах. Това, което мислим, ние това ще направим. Мислете за това, ви казвам, за горните неща, за вечните неща. Мислете как един на друг да се благославяме, да си помагаме. Всичко това. По този начин ти събираш съкровища за вечността. Облагодееш в Господа. И един ден, когато ще заставаш пред Бог, ти няма да се срамуваш. Сега имаш възможността, това е една възможност, живота е една възможност, в който ти да направиш нещо за Господа. Като го правиш един. Няма значение за кой. Имаш възможност, за да може един ден да получаваш награда. И тя ще бъде вечна награда. Вечността си ще прекарваш по този начин. Не се заслужава да живеем само за този свят. Пълно е с заблуда, пълно е с проблеми, пълно е с трудности. Хората, които нямат Бог в живота си, гледаш ги, уж са добре, но отвътре са леш. Живеят, но са като живи трупове. Радват се, но всичко това е за показно. И то суетно, празно. Гордеят се, но отвътре са празни. Нямат радостта на Бог, нямат истинският живот. Вижте, пак живеят, но не истински живот. Животът ти е в Господа, когато мреш за себе си, когато мислиш за горните неща, когато мислиш за вечността, когато се съобразяваш за това нещо. Нещо различно става в тебе. Ти умира за себе си, тебе и вече не си го мислят. Живееш, за да даваш. Живееш за благословението на твоето семейство, за благословението на твоята църква, за благословението на хората, на ближния си. Няма значение кой ти започваш да бъдеш за благословен. Затова много важно е фокусът ти, мисленето ти. Не дей да мислиш само за този свят, че всичко преминава и се отива. И вярвам, когато ние мислим за горните неща, ще ни освободи. Защото най-голямото благословение е това да бъдеш свободен. Да бъдеш свободен от различни неща.
Когато гледаме по този начин, ще бъдем свободни от много неща. Ще бъдем свободни, няма да бъдем роби. Независими. Защото ние ще осъзнаваме, че всичко е време. Вечната гледна точка ще ни помогне да обичаме, да прощаваме, да не се сърдим. Всичко това ще ни помогне, разбирате ли, когато мислим по този начин, когато разсъждаваме по този начин. Ще прощаваш, ще обичаш, ще благославяш. Ще бъдеш свободен от алкохол, от цигара, от различни неща. От завист, от алчност, от гордост. Свободен. Това е огромно благословение да бъде свободен. Ще бъде свободен от негативни мисли. Знаете, много хора са роби в това нещо. Роби в мисленето си, мислят негативно. Роби, горди, надменни, вързани в алкохол, цигари, вързани в много други неща. И те го правят. Но когато ние мислим за гордите неща, Бог ще нас свободи. Ще бъдем свободни. И това е велико, да бъде свободен. Това е огромно благословение, да бъде свободен. Когато гледаме към гордите неща, ти ще пази сърцето си. Защото съобразява се с това нещо. И това е велико, да има чисто сърце. Аз го казах и няма да спирам. Най-голямото благословение е това. Да имаш чисто сърце. Да имаш духът на Бога в твоето сърце. Да имаш чиста душа, мисли. Това е огромно благословение. Всичко това ще стане. Когато мислим за горните неща, когато търсим горните неща, когато имаме баланс в живота си, когато не падаме в крайности. Всичко това Бог ще направи в твоя живот. Ама защо не го прави? Аз с години съм отвярен. Защото все още не живееш по този начин. Все още не се съобразяваш с вечността. Твоите мисли не са променени. Имаш проблем в мисленето си. Спираш движението на Бог в твоя живот. Няма значение колко години си във вяра. Ти можеш да живееш в робство цял живот. Някъде да имаш отворена врата за дявола. Затвори всички врати и предай ключа в ръцете на Господа. Търси горните неща. Мисли за горните неща. И всичко това ще те благославя. Евангелието на Йоан 11:25 след малко изслушваме. Исус и рече: аз съм възкресението и животът, който вярва в мен. А кой да умре, ще живее. Ей, това е велико. Който вярва в мен, а кой да умре, ще живее. А ние всички ще умрем. Ако има живот тук на тази земя, всички ние ще умрем. Но чрез вяра в Христос, ние ще влезем в тази вечност, в този истински живот. И затова много важно е сега какво правиш. Защото всичко това ще остане за вечността. Много важно сега как мислиш, как разсъждаваш и как действаш, какви дела имаш. Защото всичко това ще остане за вечността. И ако ти мислиш по този начин, ти ще имаш дела. Ще постоянстваш в добри дела. И има обещание. Вечен живот за тези, които постоянстват в добри дела. И ще вършиш дела, които са чисти. Без да търсиш своето, без изява. Направил си нещо, все едно нищо не си направил.
Имаш нещо, все едно нищо нямаш. Помагаш ли на кой? Все едно не си помагал. Забравяш. Стремиш се това, което е пред тебе, за още дела. Защото всичко това ще остане пред Господа. И ние ще взимаме награда за всичко това. Ако вършим неправилни дела, всичко ще изгори. Ще бъде напразно. Знаете ли аз какво искам? Всичко каквото прави да остане. Не искам нищо да загубя. Знаете ли това, че дойдох се тук на това място, оставих моите неща, семейството си. Ако аз идвам, за да може да изявя себе си, аз всичко това съм изгубил. Това време, което отделих, всичко ще отиде. Ако аз го правя със сърцето си, заради Господ, заради вас, всичко това ще остане. Ако аз се смирявам и Бог гледа сърцето, всичко това ще остане. Но ако аз се гордея и имам гордост, всичко това ще изгори. Аз не искам, когато ще заставам пред Бог, всичко каквото правя да изгори. Искам всичко каквото правя да остане. Няма значение какво. Може една чаша вода да дам на него, но да бъде с чисто сърце, правилен мотив, за да може всичко това да остане. Това е възможност. Животът е възможност, за да може ти да живееш за Господа. Не дей да даваш възможност на дявола да открадне всичко това. Истина ви казвам, който слуша моето учение и вярва в този, който ме е пратил, има вечен живот и няма да дойде на съд, но е преминал от смърт в живот. Бъдете благословени, брати и сестри. Не забравяйте, че ние сме гости, че животът друг един ден ще свърши. Това нещо ще ви дава мъдрост, повярвайте ми. Аз мисля по този начин. Аз живея по този начин. И ако в църквата не съм направил проблеми, е точно заради това. Защото аз мисля по този начин. Когато има някакъв проблем, аз мисля как да го разрешавам, защото утре създаден човек пак ще се среща. Аз мисля за утрешния ден, че пак ще го видя. Че после какво ще направя. Че това нещо, ако сега ние се караме, ще дава влияние за бъдещето, утрешния ден ще се гледаме на криво. Когато имаме някакви поводи, той няма да дойде. Няма да ме почита, нито пък аз. Това ще влияе и ще дава плод за бъдеще. Но ако аз днес имам добри отношения, утре и да звънна на даден човек, той ще откликне. И в радостни и добри дни ще бъдем заедно. Знаете ли какво е това? Да поглеждаш по-надалеч. Вечна перспектива. Че ние сме дух, душа и тяло, че духът ми е вечен, че ти си вечен. Ти никога няма да умреш. Да, ще умре. Духът е вечен. И ние трябва да ценим вечните неща. Най-важно трябва да ценим вечните неща. Ти си вечен. Любовта е вечна. Върху тези неща трябва да се градим. Тези неща трябва да пазим. А знаете ли колко много хора изобщо не се съобразяват с това нещо? Не се съобразяват с любовта. Търсят своите, се гордеят. Защото търсят своите неща. Всичко ще отпадне. Но любовта ще остане. Тя е вечна. Дарби, таланти. Тази сутрин имахме уникална проповед от пастора. Той говореше за любовта. Че добре е да имаме дарби, таланти, но те са време. Любовта. Да следваме любовта и да гонеем за дарбите. Да следваш, да ходиш, да вървиш, да мечтаеш, да търсиш любовта.
Това е най-важно. Това са вечните неща. По този начин, когато ти правиш нещо, ще остане. Когато го правим със своето. Затова аз ви насърчавам, погледнете по този начин на живота. И това ще ви дава мъдрост. И няма да наранявате, ще бъдете чувствителни. Осъзнавате, разбирате, че сте пара. Че няма смисъл да се гордееш, че ти си нищо. Че всичко е от Бог, Той ти дава мъдростта, сила. Да не бъдем като този глупав богаташ, защото той му каза буквално глупец. Вижте, знаете колко много хора постигат неща без Господа. Защото Бог ни даде свободна воля, Бог ни даде характер, Бог ни даде способност и може много неща да направим. Но ако не търсим Него, ако не търсим вечността и се стремим да обогатеем в този свят с материалните неща, Бог нарича такъв вид хора глупаци. Мойсей не беше глупав. Затова казвам, той беше мъдър. Затова остави временните неща, суетните неща и отиде да страда с Божия народ. Бъдете благословени. Вярата е слуша на Божието Слово. Вие слушате Неговото Слово. Нека вяра да се издига в живота. И чрез вяра да отключите тази благодат, за да може чрез благодатта да достигнете до това ниво. Вярвам, че по този начин, ако мислим, ще бъде растеж в живота. Ти няма да търсиш позиции, няма да търсиш аз там да съм, няма значение. Дали ще бъдеш наемот за... Няма значение. Дали ще поливаш цветята. Всичко това Бог нам да дава. И го прави за Господа. Нека Бог да ви благослови. Нека да се изправите да се Татко, ние те благодарим за милостта и за любовта ти. Благодарим ти за вечността. Ние влизаме в вечността още от тук на тази земя, чрез вяра в Христос. И ние ти благодарим за всичко. Моля те, помогни ни да даваме значението си, силите си, мислите си, желанието си, копнежа си за горните неща. Да, ти искаш да мислим и за други неща, но да не падаме в крайности. Ти да бъдеш на първо място в живота. Моля те, помажи очите ни с колури, за да може да виждам по-надалеч. Дай ти твоята гледна точка, за да може да гледаме по-надалеч, по-широко, в името на Исус. Изливай от мъдростта си в живота. Изливай от благодата си, от любовта си в живота ни повече, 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 повече. Промяна и мисленето. Шикара манда сороманда. Пленявам всеки един умирачен да се покори в Христа. И разрушаваме всяко едно нещо, което се издига високо против познаването на Христос. Татко, освободи умовете ни. Помогни ни да погледнем към Тебе. Тате, помогни ни да погледнем към Исуса Христа, начинателят, съвършителят на нашата вяра. Да погледнем към вечността, вечните неща, които стоят. Това е любовта ти. Шикара манда сороманда. Нуждаем се от Тебе повече от себе. Предаваме се в Твоите. Учи, научи ни да живеем наистина благословен живот. Да живеем за Теб. Да не се страхуваме от нищо. Защото знаем къде отиваме, знаем кой е нашия баща. Благодарим. Прости, ако сме Те наскърбили, наранили. Оставаме се в Твоите ръце. Всичко това молихме и просихме в името на Исус. Алелуя. Амен. Отдайте цялата слава на Христос. Нека да спеем на последна песен и преславяме да съберем. Добре.
Хайде, църкво. Събранието е свършило, може да се поздравим.